Очакваме Даниел Илиев! Запад, София. Съм учен, ум, тяло и дух в една посока. На всички останали вече им изтече срока. Не смеят да ни възразят, седат и само Запад. Чи го гребат, хапат, не обичат София, Запад. Света, тъпа, народ, остава само страх. Кои са по-големи, я пак, че не разбрах. От синото лице и генерала е дигнала це. Сали срещу всички, то път много сме. Кои сме ние? Сигурно се сещаш. София Запад, по-добре да се оглеждаш. Кои сме ние? Глава надолу свеждаш. София Запад, не е след да се оглеждаш. Кои сме ние? Сигурно се сещаш. София Запад, по-добре да се оглеждаш. Кои сме ние? Глава надолу свеждаш. София Запад, не е след да се оглеждаш. И срещу него в синият ъгъл на ринга Деян Топалски! Червеният ъгъл на ринга е боец с шампионски пояс от ММА турнир. Тежащ 85,8 кг, ръст от 194 см. Статистика от 10 победи, от които 6 нокаут и само 3 загуби. Моля вашите силни аплодисменти за Даниел Илиев! Синия ъгъл на ринга е боец, доказал себе си в кикбокса и ММА. Носител на пояс на ММА верига. С лично тегло от 85,7 и ръст 188 см. Спечатляващата статистика от 61 победи, от които 31 с нокаут и само 8 загуби. Деян Топалски! Рефер на двобоя Георги Георгиев. Първата на гала вечерта, страхотно дерби между Деян Топалски и Даниел Илиев. Двобоят е по регламента на K1, а категорията е до 86 кг. Георги Георгиев е третият човек на ринга, той ще следи за спазването на правилата. Даниел Илиев с 10 победи, 6 от тях с нокаут и 3 загуби. По регламента на смесените бойни изкуства Деян Топалски също направи име в свободните боеве през последните години, въпреки че той идва от кикбокса. От плевенската школа е. С типичния си обратен гард започва Деян Топалски. Винаги получва отлично съперниците си и търси техните слаби страни. Опит за хай-кик на Топалски, внимаваше Даниел Илиев. Хубава подсечка на Илиев. Сега и страничен кик. Прекрасна атака на Даниел Илиев. 25-годишният софиянец. Е представител на клуба София Запад. Вече 11 години се занимава с бойни изкуства. И се получи десния лоу кик на Даниел Илиев. Внимателно започват двамата противници. Много мощен страничен кик. За втори път успява да го пласира Даниел Илиев. Сериозна подкрепа от страна на феновете за Даниел Илиев. Локик в целта. Още е опасен страничен кик. Този път Топалски внимаваше. Успя на време да направи леко придвижване назад. Добра защита на Даниел Илиев. Не пропуска почти нищо, но и Деян Топалски все още не е тръгнал малко по-агресивно напред.
Съдите са много изравнени. Всяка грешка може да бъде жестоко наказана. Още ляв лоу-кик. Връща. В този първи рунд. Днес нещата ще се променят малко по-нататък. Не се получи този път лоу-кика на Даниел Илиев. Хубава комбинация на Топалски, завърши с десен лоу-кик. Малко по-агресивен е Деян Топалски, опитва се да натиска. Прекрасно попадение на Илиев. Лоу-кик в целта. Остава до края на първата част отново и ние в атака. Пасира лоу-кик, веднага след това и още една техника. Отдавна наблюдавам Топалски, каза Даниел Илиев преди този двубой. Той е един от най-добрите бойци в България, но ще ми бъде много удобен противник. Това се думи на Даниел Илиев. За втория рунд Красимир Колев даваше инструкции в ъгъла на Топалски. Киро Панджуров от другата страна доста ожесточено съветваше Даниел Илиев, който започна доста добре тази среща. Топалски естествено показа самочувствие преди мача в едно своя интервю. Каза, че победата ще бъде за него по точки или с технически нокаут в третия рунд. Малко по-агресивно сякаш опитва да подхожда Топалски в началото на втория рунд, но Даниел Илиев е готов за това. Страничен кик, браво Топалски. Като признава, че през последните 5-6 години е отделил повече внимание на смесените бойни изкуства. Превечаен участва на гала черта Ultimate Pro Fight 2. Тогава е загубил от Мариан Макавеев. А на първата гала черта на веригата се справи с Христомир Ранчев в помпата след съдийско решение. Опасен хайкик на Топалски, внимаваше Даниел Илиев. Дясно крушена превечанина, който работи като управител в охранителна фирма. 8 пъти е печелил държава в титла на България Деян Топалски по кикбокс. Лоу-кик срещу дясно круше. Няма да бъде никак лесно на съдиите в тази среща да определят победител, защото срещата е страшно равностойна. Нито един от двамата не може да вземе предимство. Получава се до някъде контратакуващия стил на Даниел Илиев. Лоу-кик в целта сега на Топалски. Веднага Илиев му го връща. Вкара ли единия техника, другия веднага. Не остава длъжен. Ляв прав на Деян Топалски. Дясно круше отговаря Даниел Илиев. И страничен кик. Опасен ляв лоу-кик на Даниел Илиев. Хубав лоу-кик на Илиев. Дясното круше на Топалски. Може се намери много мощно на защитената част от главата на Илиев. Просто добре успява да блокира софиянеца атаката на своя съперник. Рядко пропуска. Нещо да влезне в целта. 10 прав в главата на Топалски, който тръгва да го връща с ляво круше. Ляв лоу-кик на Даниел Илиев. Страничен кик веднага в изпълнение на Топалски. Тук пропусна Даниел Илиев. Георги Георгиев на време се намеси. И трябва да има задържане на краката. В различните болни вариги се дава различен тунел за това колко време може да се задържи крака на съперника. K1 можеше до 3 секунди на масата на една техника. Това беше регламента. Разбира се, всеки рефер си има своя собствено тълкуване. Хубаво ляво круше на Топалски. Край на втория рунд. Още една част, която е на кантар.
Започваме с рунд номер 3, последни 3 минутки, в които трябва да бъде определен победителя в този двой. Нищо чудно тази част да бъде решителна. Прекрасно ляво круше на Деян Топалски. Най-добрият му удар от началото на матча. До сега Даниел Илиев много успешно успяваше да спира атаките. Първите два рунда, може би Илиев успя се съвсем мъничко да вкара повече точни попадения. Но тук Топалски започва силно. Страхотна тактическа битка още от първата секунда. Няма чак толкова атрактивни размени. По-скоро и двамата показва своето майсторство. Страничен кик на Топалски. Веднага същата техника в изпълнение на Даниел Илиев. Ето по този начин започна матча, по този начин продължава и най-вероятно по този начин ще завърши. Още от сега феновете може би се настроят за реванш между двамата, както и да завърши тази среща. Заслужаваме да видим още един матч между тях. Даниел не получи известна бонификация заради своята агресия, Деян Топалски. Хубаво ляво круше на плевенчанина Красимир Колев. Се опитва да се раздава и да помага с инструкции. О, какво хубаво ляво круше на Деян Топалски. Страничен кик в целта. Отлична работа на Даниел Илиев, който всеки започна да си измаря, малко по-тежко диша. Кондицията винаги е била една от силните черти на Деян Топалски. Преден кик на плевенчанина, който доминира в този трети рунд. Проверим много мощен хакик Даниел Илиев. Внимаваше Деян Топалски. Десен прав в главата на плевенчанина. Отлична работа на Даниел Илиев. Сега Топалски отвръща след калешно ляво круше. И се получи дясното круше на Даниел Илиев. Преден кик насочен към главата на Илиев. Бързичко ще бъде разделен този клинч. За сега перфектна работа на рефера Георги Георгиев. Значи имаше много основания да се намесва. Тръгва с десен прав Деян Топалски. Край на тази среща. Третият рунд беше за него, но много зависи предишните два рунда какво сме описали и съдите в своите карти. Страхотни, неизвестни и за двамата бойци. Те след маничко ще бъдат призовани в центъра на ринга, за да чуят решението на съдиите. Огромна отговорност за хората, които ще решават победителя в този матч. Дами и господа, победител с 3 на 0 съдийски гласа. Е бойцът от синята гал, Деян Топалски! Ще поканя на ринга господин Стефан Маринов, президент на ProFight, който ще връчи награда на победителя и на неговия опонент. Скъпи приятели, това беше всичко от гала черта Ultimate ProFight. За мен Огнян Георгиев беше страхотно удоволствие да коментирам. Бъдете здрави, много щастливи и очаквайте още емоции с марката ProFight. Ще поканя на ринга госпожа Меги Камбурова, по която ще връчи ваучер на стойност 1000 лева на победителя.